потребители, аз съм Мартин експедатор, а това е FIFA 13 изпитания или Challenge, епизод 6, мисля, че е. Тук с мен е Цеци. Здравейте! И сега ще продължим с следващия. Какво ново? Има нови неща около отбора. Първото нещо е, че си направихме група. Да. Защавайте я. Да. Което е по-важно. Там може да се абонирате. Там ще добавяме клипчетата си. Може да добавяте и дори и ваши клипчета. Да. Аз тя е. Тук трябваше да има файл. Тръгвам предварително с това. Гадно. Ха-ха. Това беше... уникално. Айде, 3700. Епис, 3750. 5000. Изкарах късмет. Преди малко, като го спъваха, ми даха по 3000 точки. Това беше последния ми опит. И така, дано да ви е харесал този епизод. Те са кратки. Извинете, че е толкова кратък, но по принцип тези епизоди са кратки. Абонирайте се, харесайте. Оценявайте, коментирайте. Да. Коментирайте. Влезте в групата ни. Любов с групата ни. Тя е в описанието. И така. От мен, чао-чао. До скоро.